И сега сме в другия музей. Там може би ще се качим при Васил Левски. И това е едната стая. Страхотно. Това е другата стая. Няма лампа. И това е другата стая. И това е пак другата стая. Тук има лампа този път. Това е още една стая. Това мисля, че е последната. Много си красиво. Още сме в пети клас. Не сме го взимали. В шести клас. Аз съм чела. Да, 5 за 6 лятото ще трябва да го четете. Добре. Същата стая, това е отна стая. Там прекарват по-голяма времето си жени. И това, което го снимах преди, се нарича мангал. В смисъл, не в лошата дума мангал, а предишната. И това е другата къща, която е доста готина. И това е моята китара там, той ми е откраднал. Шрумц. И това е още една много готина стая. Това е нещо там, където са седяли и са яли. И това е пак някаква готина стая. Вижте. И сега сме пак в началото и ще тръгваме на някъде скоро. И това е третия музей за деня. Мисля, че няма да е по-готин от този, който разгледахме по втори. Но сега ще видим. Влизайте, заповядайте. Това е Васил Левски. Малко си променям думите. От преди малко, където казах, от преди няколко секунди. По-надолу са печатничката на Левски, фалшивите турски печати, да. Това е пушка, хора. Това е истинска пушка. Да, после който има книжки. Да, аз съм сестра на Юлет. Хора, много е готино. Това е Васил Левски. Сагата му. А, не, това му е сагата. Ще се пасите ли, моля? Ей сега. Това е дрехата му. Това е... Няма как. What the fuck? Ей, какво става, като си има далеч. И това е другото. Това са печатите. Нали трябваше да снимам много далеч? Нали това е доста готино. Дрехите и калашниците. Така да е, не знам какво е. Това е доста. И това са други неща. Васил Левски. Печатите. Тук са неща. Не знам за какво е този донейт, но може и да дойде. Не знам. И това са всичките. Хора, където са били някъде. Така да, не някъде. На мисии са спасяли хората. И това е нещо като Васил Левски. В смисъл, това е копия на Васил Левски. Не. Хора, той човек истински ли е? И това са други интересни неща. Пушка, мечове, камъни, пак пушки, камъни, пушки, компаси, камъни, то път саби. Това нещо, което не знам какво е доста. Пак такива неща. Това е по-странното. Приличат ми на бомби. Това е също странно.
Това са книгите. Това също са книги. И това е картина на Васил Левски. Вижте, много е готино. Където го видяхме по-късно. Аз не го видя. Но хора, това е друга картина. Това са доста старички стълби според мен. Щяхме не се клазне и да падне и да умре. Къде? Това е... Това е личната сабия на Васил Левски и ножа. И ако обичате Бог, моля ви се, абонирайте се за канала. Не страшно е. Тук е въпрос. Няма да ми се каже. Моля ви се, кажи. Те не са тук, бе! Не, те уме! Айде бързо! Те стълби се знаят, че сега ще се чупят. Ало, да бъдат пипнем газа да го. О! То не. Айде, моля. И ние сме готови с този музей. И това е музея в Ловеч. И пак сме на същото място, където почина влога. Сега май се връщаме в автобуса. И това е влога от мене. Чао, чао и до другия път.